Радо, пускай. Пускайте и вие на ръкавица. Смайлче, пускай първо. Без рози. Опа, хураканче! Газ! Ерик! Майко! Без розна ръкавица, без розна. Не, бешкове. Склаче. Смайлче. Добре. Вой. Магич. Вой, изкочиха всичките. Вой. Майко, сестра, благодаря. Радо. Ай, другата ръкавица. Майко, Радо ли Доропален? Майко мила. Бошкова. Красече, мерси. Кенче. Чисто мерси. Всички мерси. Детелински мерси. Радо. Бани! Машини сме. Вой. Направо не мога да гледам имената. Ще извинявам се. Пускайте сметкавици, банца. След като си тече тази пускай. И там скачат обаче. Ама се умориха нещо. Вой! Какво беше това? Газ, давайте. Слушай. Кой друг имаше ръкавица? Уй, сестра! Банка, здрасти, брат. Някой да пусне ръкавица. Нищо. Някой да пусне ръкавица. Кой ръкавицата? Сестра, нормално. Вой, горка! Това ми е любимия гифт, брат. Вчера си малко там искам. Всички наистина. Някой да пуска ръкавица. Ръкавица. Страми къде? Страми защо няма? Склаче, пускай ръкавица, склаче. Ще убия. Добре, и се ръкавица. Максимум. Радо! Някой да пусне с ръкавица на втора минута, някой да склаче. Пуснината ти ръкавица. Склаче, пуснината ръкавица на втората минута. Маля. Бой всичките. Явката влиза със светкавичката. Вой, давайте другата ръкавица, лекчева, пускай. Вой. Там скочиха много приятели. Бърках се с две наведнъж. Слушай, склаче, пускай ръкавица, бе, брат. Добре. Ръкавица имаме. Пробваме през ръкавицата, приятеля. Кево, благодаря. Цветелински! И там скучиха. Майко мила! Путин! Павка! Галактики! Много благодаря, Хопиче, мерси, дигна 4... Ици, благодаря, брат. Майко мила! Кела, благодаря ти. Красепче! Той ми жарам това. Пускайте едната си Лили, мерси много, Лили. Майко мила! Дани, благодаря. Майко мила! Приятели, какво правите? Какво правите е въпроса? Сестра, мерси много за конфетите. Благич! Хищата, мерси много за конфетките, братле. Цвети, мерси за сърчецето. Байца, пускай твоята, бързо. Хищата, мерси за конфетките, брат ми. Байца, къде си, брат? Ивайло, мерси за фингърчето. Благодаря наистина много на всички, на абсолютно всеки един от вас, който е цъкнал, който е хвърлил немалко неща, да живее Family Хикс на топ. Анджела, мерси много, Анджела. Давайте газ през ръкавицата. Пуснаха мъгла. Малка котка. Майко мила. Лиле, мерси, Павка, мерси, Путин, мерси. Мерси на всички, които фърляте. Благодаря. И удариха на. Таймер. Има таймер. 10. Мерси.